Нали? Аз съм... За фънки. Снимаш ли, бе? Я виж дали снимаш. Да, снимаш. И къде ще играем сега? Ела в Парадайс. Аре бе, седем, искам да станем и ще снимам. Аз пък сега съм full iron, всичко. Сега ще напиша... Не мога. Да знаеш, че клипа може да бъде само 10 минути. Аз му давам лоци, хора. Защото аз, нали, имам такава програма. Може линк на моя канал да бъде в описанието, ако искате. Ама за да го пратим, ще има много да се ядосвам. Защото Данито много не разбира. Нали е, Дани? Искам да сложиш в описанието моя канал, че да се абонират пичовете. Аз напиша и в моя канал, че да се абонират. Той си тръгна, бати пича. Еже, яш не съм блех. Айде, про-джъмпър, бате, виж, аз съм про-джъмпър. Всеки сървър, аз съм победител на джъмпа. Викат ми, джъмп майстора. О, един иска да ме бие с мотика. Мотиката взима колкото ръчичката. Просто за фънки е... Да, може да прави повече неща сякаш. Не знам. Дай някаква по-хубава броня, бе, бате. Имам най-тъпите неща. Дани, ще те шлепам да знаеш. Искаш ли? Искам се. Това не съм аз, бе. Ела! Дани, ела! Нечек, значи... Е, тук вътре в тази врата има един чест, ела да го вземеш. Да знаете, че аз съм с хозуни хора. Е, там вътре аз ще отворя вратата. Ела, чек. Какво ще имаш? За мене. Падна се бачи тъпата запалка. Влезнам да се вземе честа. Да, вътре, а тук аз съм го обрал, майче. Трима сме. Умря, подържиш! Катерчето беге, ще ти спре нета! Мъскам се. На теб няма да ти го спра. Еби, не мога да изляза от това гадното. Идвам! Аз съм тука. 3, 2, 1, go! Ще не искаш да те убия? Ще не искаш ли броня? Ето си броня, Шенка. Не, вече си! Виж го скина.
ябълка. Дай ми златна ябълка. Иначе ще ми дадеш ли? Само искам да... О, даймонд меч, взех го! Само си скачам. Шеника, ставай! Не бе, енчантнат ти айрон меч. Ами моят не е енчантнат, виж. Не. О, диамантена кирка! Исих ми! Дани, не си струвало да ми дава ли? Радвам се, че те убиха. Това целях я аз да направя. Убих ги! И двамата. Не. Бате, хузунито is the best. Хузин is the best. О, имам 372 кила и 52 победи. И 6. She lie like diamonds. Сега ще убия един педеращ. Ела е! Мучил. Победих! Да. На кое мапче? Бачи тъпото е! За кой вилидж е? Що не е в мапа Вики? Знаеш какъв е хубав? Аз е тук е сега. Аз мога да си дам. Я чакай да те гледам. Так му вляза го е. Гадняк. Елате в джунгла. О, аз в джунгла! Колко сме? Така не съм. 11. Не. Ох, че болим. Ще не имитирам те. И хора, искам да ви кажа, когато ти отиваха да ядат, се сбиха. Аз ме гледах и се хилех като маймуна. Посред бял плаш. Искам да убия! Някакъв паднал извън света. Не е по-силен. О, то сме даймонд мече! Няма. Над такова и такова. За мен е динята и златната ябълка.